Дали не съм объркал, това не е тържеството на балканци. Много се извинявам за закъснението с моята снежанка, имаме малко технически проблеми. Нашия Елен Рудов малко имаше технически проблеми, се пуши карбуратор, това ще го оправим. Да видим. Те много подаръци. Обаче още от Лапландия разчухме, че тук голямата пол става голяма компания. Някой е слушал. Има ли такива, които са слушкали, които са си взяли чорбата? Да. Изпихте ли си около ръкиката? Това е напълно наслане. Много съм сега много образбоган за нещо да седим тук с моята снежанка. Много е красиво, нали? Моля да подесните. Сега... Само искам да ви кажа нещо много така лично. Все още аз получавам от някой от вас писанца с желание за подаръци. Няма да казвам нали кои са имената, защото годините са вече повече, но вие явно продължавате да ме пишете. Благодаря ви. Червени ферарите не могат да доставя. Слави го взе. Да, защото ще получи. Има... Това е което пише.